Здравейте и добре дошли в No Small Talk. Отдавна не сме се чували и между другото не мога да повярвам, че го записвам този епизод, защото трябваше да се случи преди доста време, но все нещо изникваше, все бях заета. И като цяло юни месец беше доста интензивен. Между другото мога да ви се похваля вече, че имам диплома за втора година от библейското. Там е за тези, които само слушат. В момента соча къде съм си оставила дипломата, но завърших хора. Завърших втора година библейско училище и сега не знам какво предстои. Всъщност знам горе-долу какво предстои. Знам какво ще правя от есента. Very exciting things. Stay tuned. Този епизод, между другото, ще бъде последен до есента. Ще си взема почивка сега лятото, защото наистина страшно много неща се случват. Буквално лятото ми е планирано до края на август и не мисля, че ще имам достатъчно време да записвам епизоди, въпреки че имам теми, на които мога да говоря. Но да не се заричам never say never, може пък да запиша някой епизод, но за сега планът е такъв да си дам малко почивка и септември-октомври да започна пак. Спирам с плямпането, искам да започна с темата, която най-вероятно вече сте прочели. И между другото тази тема я избрахте вие в Инстаграм. Последните няколко теми така ги правя и е мега забавно. Между другото, защото не само, че съм изненадана колко хора се интересуват от темите, на които говоря, ами че са заинтересовани точно върху тези теми. Тази тема днес ми е наистина много любима, защото е нещо, до което сама съм достигнала чрез опит и ще се радвам да ви споделя. Темата е не следвай сърцето си. Така, сега. Може би за някой от вас звучи странно, защото света, в който живеем, наистина възхвалява точно това. Следвай сърцето си. Ако го чувстваш правилно, значи трябва да го направиш. Цялостно си мисля как чувствата са много на пиедестал. И обикновено хората това те съветват. Като се съветваш с приятел или някой друг, ти казват, нали, ами ти как го чувстваш, ти какво искаш да направиш, какво ти казва сърцето ти, нали. Само, че според мен това е един от най-лошите съвети, който можеш да получиш, а именно да следваш сърцето си. Както вече споменах, наистина хората ни съветват да следваме мечтите си, да следваме това, което усещаме вътре в себе си, да правим това, което ни прави щастливи. И също така си мисля как има култура на мислене относно това, че никой не може да ти каже как да си живееш живота. Не ме разбирайте погрешно, аз уважавам свободната воля, но сега ще ви обясня защо не съм съгласна с тези неща. Да вземем, например, това, което казах за прави нещата, които те правят щастлив. Ами аз ако хипотетично обичам да убивам животни и това ме прави щастлива, това окей ли да го правя? И наистина можем да влезем много надълбоко и това е може би един много краен пример, но наистина кои сме ние, за да определяме кое е добро и зло? Според какво определяме кое е добро и зло, за да го правим и да ни прави щастливи? И къде е границата съответно? Ако обичам да убивам животни, какво се случва по-нататък? И приключвам с този пример, защото според мен е доста брутален, но мисля, че схванахте до някъде идеята. Много от вас знаят, особено за тези, които редовно ме слушат или просто ме познават, следват ме, че аз вярвам в Бог. И не кой да е Бог, аз вярвам в Исус Христос. И това, което Библията казва за сърцето, всъщност е напълно противоположно на това, което ни казва света за него. Света ни казва да следваме сърцето си, а Библията ни казва, че сърцето е измамливо. Буквално казва обратното. Света ти казва да се довериш на сърцето си и това, което ти казва да правиш, а Библията ни казва, че сърцето е измамливо, т.е. не можем да му се доверим и не можем да го следваме него. И между другото, ако ви е интересно, това е стих от Библията в Еремия 17:9, където се казва: сърцето е измамливо повече от всичко и е страшно болно. Кой може да го познае? И е страшно болно и е измамливо повече от всичко. Измамливо повече от всичко. Are you crazy?
Сърцето ми е измамливо повече от всичко. Как да му се доверя? И ми се иска да поговоря малко относно самите чувства, защото по-рано споменах как нали, в света, в който живеем, просто чувствата са дигнати на голям пиедестал, поставени са на много високо място, сякаш трябва само тях да следваш. Само, че чувствата не са нещо сигурно. Днес ги има, утре ги няма. Не можем да им се доверим, за да можем да стигнем до някъде. И това не означава, че чувствата са лошо нещо. Наистина, не ме разбирайте погрешно. Може би ще кажа много пъти не ме разбирайте погрешно в този епизод. Малко ми е като паразитен израз, но чувствата не са нещо лошо. Чувствата също са от Бог, но не можем да ги следваме тях. Те не са някаква гаранция, те не са безгрешни, те не са сигурни. Наистина не можем да ги следваме тях. Но това не означава, че са нещо лошо. И тук може би идва темата и с това как да се справяме с чувствата, за да не действаме според тях. Това обаче е съвсем друг епизод, така че няма да се задълбочавам сега в тази тема. И наистина, ако животът ти зависи от настроенията ти, от чувствата ти, то ти ще живееш в едни постоянни колебания, съмнения, несигурност, защото се доверяваш на чувствата, които са колебливи, несигурни и неустойчиви. Някога си мисля колко не осъзнаваме, че ние като хора не сме способни да се справяме с всичко, което ни предлага живота. И какво имам предвид тук? Мислим си, че сме много умни, че сме много силни, че сме много можещи и така нататък. И се надяваме на тези наши качества, за да се справяме с всички проблеми, да се справяме с всяко едно предизвикателство. Но наистина в живота трябва да имаме някакъв пътеводител. Независимо дали вярваш или не в Господ, в Бог, вярваш в нещо. Вярваш в нещо, няма значение как го наричаш, може да е интуиция, някаква друга религия да изповядваш и така нататък. Ние не сме създадени единствено да водим, ние сме създадени да бъдем последователи. Ние сме създадени да следваме нещо или някого и този някой да ни води към истина. Ако се замислите, дори и хората, които не вярват в Бог, да кажем, нали, атеистите, те се доверяват на науката, някакви факти, доверяват се на това и това е техния пътеводител в живота. Те се доверяват на фактите, те се доверяват на логиката, те се доверяват на науката, те се доверяват на биологията. В каквато и посока да се замислите, хората търсят някакво водителство. И съответно, чувствата са един от начините, които хората избират да бъдат водени. Както го усещаш, просто се носи по течението, просто слушай интуицията си, какво ти казва, как го усещаш. Но както по-рано споменах, наистина сърцето е измамливо и чувствата и това, което ти самия смяташ за добре, може и да не е най-доброто за тебе. Но къде всъщност е решението и къде можем да намерим някакъв отговор? Аз имам един много любим стих в Притчи, където се казва да се облягаш на Господа и с цялото си сърце и да не разчиташ на своя разум. И като се замислите, първо, може би на някой от вас би ви прозвучало като в какви са те религиозни глупости, как да се доверя на Господ, пак ми пробутват това в очите, религията, никой не харесва да му се пробутва в очите, I get it, don't worry. Само, че това, което аз вярвам, е напълно различно от това, което най-вероятно ти знаеш за религията. И по-специално християнството, защото християнството е една от, може би, най-мразените религии и когато се започне да се говори за християнство, хората много настръхват. Whatever, това е друга тема, но наистина на първо четене, като се прочете този стих, ти се струва така, сякаш някой ти слага белезници, някой ти слага окови и ти казва, мен ще слушаш, не дей да следваш сърцето си, не дей да следваш твоя разум, аз каквото ти кажа, това ще правиш. Само, че ако променим перспективата си, ако променим фокуса си, какво може да означава това?
Нека тръгнем от там, че аз вярвам, че Бог е любов. Той няма качеството любов в себе си, а Той е любов. Това е Неговата същност. Точно за това Той изпрати Исус Христос за нашите грехове, за да не сме ние на Негово място, и това е най-голямото доказателство за любовта. Като произходим от там, някой, който те обича и ти казва: не дей да правиш еди си какво, защото няма да те доведе до добър резултат. Послушай ме мен, защото имам нещо по-добро за теб. Няма ли да го послушаш? Ако един родител ти каже: смятам, че това, което искаш да правиш, не е правилно за теб и не смятам, че е правилно заради това и това и това. Имам по-добър вариант за теб, ето я опцията. Не е ли по-добре да послушаш родителя си? И честно казано, ако някой ми го беше казал преди около 3 години, изобщо нямаше да се занимавам да го слушам този човек, защото аз си правех каквото искам, живях си по начина, по който искам, не слушах родителите ми, изкарвах си пари, живеех си сама. Обаче бях стигнала до наистина една огромна дупка, от която не знаех как да излеза, и може да слушате относно историята ми как съм повярвала в Бог в предишния епизод, където, мисля, че е предишния, Not Completely Sure, обаче там, където говоря как съм стигнала от исляма до християнството. Мисълта ми е, като произходим от там, че Бог е любов, искрено ни обича с такава любов, каквато ние не можем да си представим, и ни каже: не следвай сърцето си, следвай мен, защото сърцето ти няма да те доведе до добро място, разумът ти също, но аз имам нещо добро за теб. Имам добри планове за теб, имам добри помисли за теб. Това също се казва в Библията. Това звучи като най-любящото нещо към някого. Наистина да предложиш помощ, да предложиш решение, да предложиш план. И за мен лично тези стихове означават свобода. Че аз няма нужда да се облягам на свое разбиране, на моите си чувства, как усещам, а че мога да се доверя на този, който е създал абсолютно всичко. И е създал и мен. Той е създал и мен, той много добре знае моите помисли, много добре знае какви са желанията на сърцето ми, много добре знае какви са мечтите ми. И аз мога да му се доверя с всяко едно нещо, което искам в живота ми, което смятам, че е правилно или неправилно. Мога да му се доверя, като го попитам: Боже, това правилно ли е? И наистина той няма да се забави с отговора си. И е освобождаващо от гледна точка на това, че просто можеш да го питаш за абсолютно всичко за Бог. Няма нещо малко и нещо голямо. Може да му се довериш с абсолютно всичко в живота ти. И това, което си мисля, е как буквално си представям самото взаимоотношение между мен и Бог, като аз съм едно малко момиченце и той е баща ми, и как само го дърпам и казвам: тате, това може ли, тате, това да го правя ли? Буквално е така, хора, Бог ни вижда като негови деца, ние сме Божии деца и кой родител не би искал най-доброто за детето си? Кой родител не би искал детето му да живее добре, да си сбъдва мечтите, и да бъде свободно от страх, от депресия, от каквото си помислите, което присъства в живота, който живеем, от стреса, да не си стресирам постоянно. Това е нещо, с което се боря в момента, но вярвам, че Бог има свобода във всеки един аспект от живота ни и е достъпно, защото помислете си, щом Бог ни предлага Неговия план, това означава, че ние имаме достъп до Него. Означава, че в момента, в който кажем: Боже, искам да живея в това, което Ти имаш за мен, Твоя план да се развива в живота ми, Вие просто го вземате за себе си, защото то вече е там. Бог вече го е предложил. Само че Вие трябва да направите стъпка на вяра и да приемете това, което Той има за вас. И всъщност ми се иска малко да поговорим и относно това, защо сърцето е толкова измамливо, защо не можем да му се доверим. Малко по-рано го говорих, но само си помислете, какво ви казва първо сърцето, когато сте обидени, когато сте наранени, когато сте ядосани, какво ви казва? Нарани обратно, отмъсти. Ако ще ти е по-лесно по този начин, не се притеснявай, може и да излъжеш.
Това са мисли, които са минавали през ума на всеки един от нас в различни ситуации. И ви давам пример. На миналата година, когато преминавах през нещо много травмиращо за мен, преминавах през нещо, което наистина много ме нараняваше, нещото, което ме запази, нещо, което ме съхрани, аз наистина да пусна цялата ситуация, да не задържам огорчение, да не искам да отмъщавам, да не изпадам в дупка на това, че аз съм жертва на нещо, нещото, което ме е държало през цялото време, е да отхвърлям всяка една такава мисъл. Когато си помисля, ти не го заслужаваш, те са лоши, аз си казвам, окей, но коя съм аз, за да казвам кое е лошо и кое е добро? Аз знам, че Бог има нещо много по-добро за моя живот, има съвсем различен план за мен и че това, че тази ситуация се е случила, не означава, че съм някаква жертва и са се гаврили с мен и така нататък. Не, да, това се случи и вървя по пътя да простя на някого, за да мога да го пусна това нещо, защото прошката все пак не е за човека от среща, прошката е за теб, то е лек за теб. И работя по това и в същото време вярвам в плана на Бог, който е добър, защото е добър към мен, защото ме обича, за да мога да не изпадам в тази дупка на жертва. Когато сме в такава дупка на жертва, не можем да видим добротата на Бог. Все едно всичко лошо се случва на нас и така нататък. И там идва всъщност благодарността. Благодарността всъщност пази сърцата ни с мир. В Библията се казва, че когато благодарим, Бог пази сърцата ни с мир. И затова в такива ситуации отхвърлям точно тези мисли. Това да отмъстя, няма как да стане. Това не е това, което Бог ми казва, не е това характера на Исус Христос и аз като последователка на Исус Христос не трябва да го правя. И това е най-голямата форма на любов, хора. В смисъл, кажете ми някой, който е бил наранен и не е отвърнал със същото. Как изглежда това в очите на хората, които са невярващи? Защото най-нормалното нещо в света, в който живеем, е като те наранят, като ти направят нещо лошо, ти да отвърнеш със същото. Око за око, зъб за зъб. И това е най-нормалното нещо в очите на хората, само че примера, който Христос ни дава, е съвсем различен. И защо? Не само заради целия живот, който е водил, начин на живот, който е имал, защото има безкрайни примери за това, но най-големият пример е кръста. Това, което той направи. Той не заслужаваше да е там, само че го направи. Те направиха с него какво ли не и го обявиха за някакъв престъпник, а той нищо не беше направил. И въпреки това отиде на кръста. Ето това е примера, който аз следвам. И преминаваме натам всъщност да си поговорим малко относно това какво означава да следваш Бог. Какво означава наистина да следваш Господ. Това означава ли да игнорираш абсолютно всяко едно чувство, което имаш? Не, и това го споменах малко по-рано. Това означава всъщност да ги признаеш, че чувстваш конкретна емоция, да я занесеш пред Бог и след това да не я оставяш да взема решенията вместо теб. Какво имам предвид? Да кажем, че примерно съм ядосана на някого. Казвам си, в момента съм мега ядосана, направо съм бясна на този човек. И какво правя? Втората стъпка, да го донесеш при Бог. Казвам си, Боже, в момента наистина съм бясна. Как може този човек да постъпи по този начин? Наистина в момента усещам много силна ярост. Кажи ми какво да правя. Как да постъпя? И тук идва третото нещо, съответно емоцията да не вземе решение вместо теб. Когато намесиш Бог в този начин на вземане на решение, той винаги ще дойде. Винаги ще дойде да ти помогне. Въпреки емоцията, която изпитваш, той много добре разбира и той е бил човек, той е бил на земята, много добре разбира емоциите, които изпитваш, така че можеш напълно свободно да разговаряш с него по този начин и да му кажеш, Боже, наистина не съм окей в момента и гарантирам ти, той те познава най-добре от всеки, дори от самия теб. Ще намери начин, по който да ти говори, по който да ти покаже, по който да ти го направи ясно. Аз всъщност много често се моля с тази молитва, Боже,
отговора, който искам, направи го ясен за мен. Наистина по никакъв начин да не го изпусна. Използвай начините, по които разбирам, че ти ми говориш, за да мога да те разбера. Какво искаш да ми кажеш? Колкото нереалистично да ви звучи и какво говори тя, нали, се е побъркала нещо, но това е истината, в която аз вярвам. Това е истината, която живея. Много от нас, особено за хората, които имат мнение относно религията като цяло и християнството, си мислят, че това е една религия на ограничения, на това как трябва да живееш, да ти казват какво трябва да правиш, че нали, само следваш някакви заповеди. Само, че изобщо не е така, защото аз никога не съм изпитвала по-голяма свобода и това го пише в Словото. Истината ще ви направи свободни. А истината за мен е Исус Христос. Има една истина на този свят и като цяло, на която аз имам доверие и това е Христос, който дойде на земята, умря за мен и теб. И всъщност не само умря, но и възкръсна на третия ден, за да можем ние да имаме нов и изобилен живот. Вечен също така, което е мега яко и най-важното от цялото нещо. Приемете го като всяко едно друго взаимоотношение. Нали, как изграждате едно взаимоотношение, като прекарате време с конкретен човек, излизате, интересувате се от неговия живот, интересувате се от неговите мисли, от неговите чувства. Ами с Бог е същото. Той, що ме създал чувствата, той също има такива. Исус Христос е бил човек, на 100% Бог. И е изпитал всяко едно чувство, което може да се изпита. И много добре знае ти как се чувстваш, какво мислиш и така нататък. Това означава, че можеш да му имаш доверие с вземането на решения. И точно за това няколко пъти повторих, че чувствата, емоциите не са нещо лошо. Всъщност, Бог ги е създал с причина. Мога да ви дам доста примери, но в Библията се говори за чувствата на Исус Христос, на Святия Дух също, на Бог Баща, защото вярвам в триединството. Казва се, че Исус се е натъжавал, Исус се е плакал, Исус се е страхувал. Преди да го разпънат, Исус е изпитвал огромен страх. Затова проблемът не са нашите чувства, проблемът става, когато чувствата станат наш Бог. И понеже не знаем от какво се нуждаем, когато следваме сърцето си, можем да получим това, което искаме, но когато следваме и слушаме Бог, тогава получаваме това, от което наистина се нуждаем. Защото Той знае по-добре. Не смятате ли, че този, който е много по-голям от вас и ви е създал абсолютно всичко на този свят, много по-добре знае от какво се нуждаем, отколкото ние самите. И точно за това християнство всъщност не е базирано на чувства, християнство е базирано на вяра. И наистина вярата би те занесла там, където чувствата не могат да те занесат. Така че надявам се да съм те оставила с някаква храна за размисъл, защото съвременната култура, в която живеем, ни учи, че истинската свобода означава да правиш това, което искаш, само че истинската свобода, която всички търсим и аз лично съм открила, е животът с Христос и това да му се доверя на Него повече, отколкото на чувствата си. Благодаря ти, че слуша. Много ще се радвам да ме последваш в другите социални мрежи и малко е bittersweet момент, защото това е последния епизод до есента, но се радвам, че това беше темата. Надявам се да ти послужи през лятото, да се замислиш, защото особено сега през лятото има доста изкушения, нали, които доста често се опитваме да избягваме. И ако си стигнал вече до тук, обещавам ти, това е края. Отново ти благодаря, благославям те в името на Христос. Амин.